Уважаеми професор Бадоев, драги преподаватели, скъпи студенти, за мен е удоволствие и чест да ви поздравя вас, нашите приятели, по случай 75 годишната на Русенския университет Ангел Кънчев. Една от най-дълговечните български традиции е грижата за доброто образование на нашата златна младеж. Искам да знаете, че когато мисля за вас, аз виждам радетели за запазване и продължители на тази най-висша ценност. Когато говоря за вас, настоявам, че сте достоен пример за професионализъм, високо качество на обучение, сериозна и задълбочена научна мисъл, иноваторски подходи. В ситуацията на световна пандемия да продължавате сред най-добрите означава да притежаваш точно тези предимства, които духът на времето сурово изисква в нашето поколение. Това са изключителна ерудиция, но и човеколюбие. Уважаеми професор Бадоев, под вашето ръководство Русенският университет се превърна на висше училище за образец, дори извън пределите на страната. Вие построихте Канев център, модернизирахте базата и програмите си и изградихте много партньорство. Станахте водещ пример за това, как добрият менеджмент на образователната институция води до различни резултати. С добре реализирани студенти на пазара на труда, но и удовлетворени от своите усилия преподаватели. Продължавайте да влагате най-доброто от себе си за утвърждаване на авторитета и от най-уважаваните центрове на наука и висше образование в България. Пожелавам на университета да укрепи и да се развива, като разпраща по всички кътове на родината просветени и родолюбиви граждани, които да дадат всички свои сили за благото на българския народ. Ние сме високо мотивирани да се сътрудничим в полза на висшето образование и науката. Продължавайте с дела да пишете достоверната история, за да съхраните будния академичен дух. Нека вашите студенти се радват на вдъхновението от своята младост, да останат ученолюбиви, отговорни и упорити владеене на нови знания, за да бъдат достойни последователи на своите учители. Бъдете горди с вашите възпитаници. Честит празник на добър час към първият ви век история. И Бог да пази България!